Здравейте! На 5 август в Националната галерия Двореца ще бъде открита изложбата «Мементо Вивере. Помни, че си жив». Тя е четвъртата от програмата на 8-то издание на фотографския фестивал «Фотофабрика». В нея са събрани за първи път работите на 15 съвременни български и световни автори, които по покана на фестивала изпратиха своите произведения, запечатали моментите, които ни напомнят, че сме живи. Предложената селекция идва в момент, когато изглежда, че животът ни тръгва по нов начин, който се опитваме да наричаме новото нормално. Изложбата ще продължи до 12 август. За нейното откриване в София ще пристигне френският фотограф Пьер Гонор, пред чийто обектив застават жителите от перифериите на мегаполисите. Изложбата продължава и темата на миналогодишната експозиция на фотофабрика в Националната галерия Двореца «Мементо Мори. Помни, че си смъртен». А за още новини от сферата на културата, четете сайта на Информа.